Здравейте, мили деца! Днес съм ви подготвила една вълшебна история от българския фолклор. В нея ще срещнете хитрата кума лиса и доверчивия вълк. Пригответе се да се посмеете и да научите една важна поука. А сега удобно се настанете, защото започваме нашата приказка. Живели някога в гората кума, лиса и вълкът. Лисицата била хитра и винаги гладна, а вълкът силен, но простодушен и лековерен. Един зимен ден кума лиса срещнала вълка край реката. Вълкът бил гладен и жален. Ох, кумо лисо, не съм хапвал 2 дни. Кажи ми как да си хвана риба. Лисицата, която току-що се била наяла, решила пак да го излъже. Кумичко, работа лесна. Вземи опашката си, потопи я в дупката на реката и стой търпеливо. Колкото по-дълго държиш опашката си във водата, толкова повече риба ще се залови. Вълкът повярвал, седнал на леда, потопил опашката си и чакал. Лисицата се скрила зад храстите и започнала да се смее. Минавали часове. Водата замръзнала около опашката на вълка. Той опитал да я извади, но не успял. Каква тежка риба се е хванала! Радвал се наивният вълк, но вместо риба опашката му се била заледила и заклещила в дупката. На сутринта селяните дошли до реката. Видели вълка и извикали: „Хо, ето го крадеца на агнета, да го хванем!“ Вълкът се оплашил, дръпнал с всички сили и успял да се освободи, но опашката му останала във водата. От тогава вълците са опашати късо. А кума лиса? Тя отдалече гледала, смяла се и викала. Хитростта винаги побеждава. И така пък излъгала своя глупав другар и се прибрала доволна. Поука: който вярва сляпо на всеки и не мисли със собствената си глава, често бива излъган.